че другарчиня отечефте ме да направя видео или да се оключим живо, или защо не снимам висши емисии, ќе ви кажем дека уложив пари у опрема наместо да си купам крипто, за да ви помогнам на вас, иако другите одма паничевте дека леле тега овај ќе направи милиони од YouTube, луѓе вие математика очигледно не знаете, направив ги само и само за неколку коини, кои што ако знаете, нели ако имате очи да ги видите, да си ги отворите, тие коини уидеа многу нагоре. Таквите што кукате дека немате пари да купите, истите пушите по 2-3 пакли цигари, дренете по 3 пати на кафе, дремете по-горе по пицериите, тия пари, другарчиня, вреят денеска $10,000, $20,000. Да, ситни парички вреят по $10,000, $20,000. Не може да ми кажеш дека укочени $10,000 или $20,000 не може да ти го сменят живото. А на такви пари па што трчите тамо на границата од како си избуцкавте да отидете на Грција на одмор, тия па пари па вреят и $50,000 на Кардано, ако купевте. Значи не ме послушавте, уште си продолжувате само да јадете гомна, сега седим пишете, леле брат, у 10 града само за тебе прават мобет. Човек не прават мобет, значи оговарат, јадат гомна. Мобет ако прави ја, ќе земе, ќе продаја ја куќата, точеко, ќе се продаја ја се што не и требе, ќе престане ја да пушат и да јадат гомна и ќе си купи ја крипто. Пошо нековие другите тука исто Америка, ти му кажуваш купи биткоин, етериум и Кардано, он ми вика, брат, купив Dogecoin и кој друг коин беше. И истиот мобет, 6 години, нема да верувате, че истите луѓе со таква фантазија. Ей, брат, утре ќе направам крипто, кој коини беа? Ей, брат, абе, јај ми се слушнеме, кој коини беа тие? Аха, како беше? Dogecoin, Shiba Coin, да, ки ви Shiba ново коино. Значи, ука не факите, брат. Чудам, добро што си селив, но тамо немаш со кој да правам мобет. Луи, ја направив точно денеска $1 милион. За тоа се уклучив. $1 милион. Чисти пари. На $5,000 успеав да направам профит од $560,000. Кој ема направено на Wall Street, дека ми покажат тия сити тука што се по 15-20 години у Америка, у Канада, у Австралија, што кажуват требало да се инвестира у акции, требало да се инвестира у Тесла, требало да се инвестира у Costco, требало да се инвестира у Apple, у глупости. Покажете ми, ајде да видам видео со сметките. Покажете ми да видите, гледа, Кардано е највисока 2,37,9. Знаете ли вие на смешна сума пари на 0,03 на 3 центи колку пари се правят? На $5,000 се прави $560,000, ако ме слушате. Пресметајте си вие на 500, на 100, која сума на пари. Значи имаше луѓе што може на $100 да се пензионира до тоа кочење. Да отвориш бизнис, нели толку чем не веруваш у крипто и да го продаваш. Значи, не дека ќе научите нешто, џабе е, брат, да правам ја видеа, кога вие купувате Dogecoin, Shiba Coin, да, Dogecoin ќе отиде, може и $2-3, може и 10 ќе го напумпат, ама па нема да знаете кога да го продавате. Па сите тие што купивте на 71 цент, имам другари што изгубија по 60,000, по 40,000, по 30,000, имам другари што изгубија и купили го за $30,000, 4 милиона коини и го продели, затоа што не знаете кога да го продадете. Затоа не е Dogecoin за вас. Тоа се сите тие од Wall Street и Елон Маск, ѓубрето, сатанистичко кој што ве лаже да го купите. Зашо? За да немате додир со биткоин, со етериум и со Кардано, да немате додир со вистинска технологија. Затоа е креиран тај Dogecoin. Имаш 9000 коини имате. Затоа се тие креирани коини. Да ве држат настрана додека не се имплементира тие технологии. И вие што правите? Трчите по брзи пари и баш ги купувате истите тие коини. Ние не ми се нема, мислам има доста души, некаде околу 20 души ще имат, ама не ми се другари или роднини, 20 души ще имат прашено што да купат и да инвестират, направи по $200-300,000. Моя најдобар другар направи $1,300,000. $1,300,000. На $100,000 инвестиција. Са ќе речете, вие немате $100,000 инвестиција, затоа што не знаете да пресметите математика на $10,000 колку ќе печалите. Не знаете и сега дека коините што се срушија наместо да кукате и да чекате да ќе падне до нула, ако ги купите, ако знаете кој коини, нели што 5000 пати ги кажав, кој коини да ги купите, вие пак ќе направите пари, бе, луѓе. Што ја глупли сум што 6 години сум Америка и 6 години истражувам овоа, 4 години сум инвестирал. Што мислите дека ја купив Dogecoin вчера, не го знаев Dogecoin. Ја може да купам преку 100 милиона Dogecoin.
И да го чекам, сега бех милиардер, не милионер. Ама защо да купувам нещо, бе, човек, що е банана коин? Защо трябва да се тресам на моите пари? Или това Шиба ки ме направил? Шиба го знае въобще пред вас. Смете, аз съм 4 години сумовоя. Първ път пред 6 години го чув в крипто. Дори не пред 6 години, 2008 го чув в уши кога играев, ама те от такви обкружени с вас идиоти, ще кажу такива глупости, съм го забравил. Дори и тук го бев пред 6 години от такви идиоти обкружен по Джерси и по Нью Йорк, ще кажу такива глупости, ти едноставно размисляш како ти линията. Седо дека не се отделив там у Майами или тука, у Сиетъл сам, за да се просветлиш. Вие не можете да покарате от това кочени, заради това, що вие уше, кога го гледате моето видео и кога рече, леле брат, толкова инвестирам биткоин, етириум и кардано, по пато средне души троица не остварило самата сграда или кугията, ако ги средне на некои комшия му се пофаляте, нели, от и сакате да се пофаляте дека нещо сте открили, комшиите ви кажат, брат, ке банкротираш, ти си више 10% предомислил. Па по патоките средно уши некои другарки му се пофаляш, брат, планирам да инвестирам, а он отпуста ли уморък и пробва да победва. И ако не знаеш, защото биткоин, има прочутено там на точка или на кайгана, и ки почнат и дума, и ти виж, ако ги стигнеш до Тръгълския център и да седнеш на кафе, ти си виж 90% си се предомислил да инвестираш от това и плюс там 10% ти ги взимат тия другарчинията, защото всеки ден пиете кафе и оговарате и поема не имат от технология и от аналитика, истите тия ще го държат телефон у ръката, ще не знаете на апликация да инсталират, ще не знаят банкарска картичка да конектират, кажуват за 5G, за технологии, за шо е еднината. Купиле со биткоин, купиле Тесла. Супер! И тая Тесла, знаете ли колко ке вреде у декември? $500 000. Знаете ли колко ке вреде наредната година? Що ќе биде най-скапата Тесла, що сте купили? Супер, добре да се инвестира така, да се купи, нели? Ако стварно ти прави кеф и имаш още 10 биткоини на страна. Не се лъжете на такви работи. Купило вая, купило най-ново. Не си купува нищо со крипто. Крипто се чува до декември. Тогава го играеш за профит и после това пак не си купува нищо. Може да си купиш някой апартман и кола, нели си го направиш кеф. Не можеш цяло време да го държиш крипто. Ама ти трябва да знаеш дека ако вадиш ти да си го продаваш биткоин, за да отвориш ресторант, си ще ми викате, ей брат, дой отвори ресторант. Защо да отворим ресторант? Защо се разправям с вработени, кога биткоин наредната година ки ми донесел още по-тройно или четворойно повече профит. Или ако купам синджири на апартмани, трябва да се занимавам с будали, що ти го унищат, те котука, лугито шоуто загуба, или няма да ти плакат кирия заради някаква си корона измислена. Значи я трябва да донам загуба за нещо, що знам дека ще го разбирам, нели, какво е, например, како Кардано. Кардано защо да го продаваш? Може да го играеш спрема биткоин или спрема етириум. Те сега е най-добро, например, кога Кардано падна, мислям кога Кардано литна толкова много, да го продадеш, да го сменеш за биткоин, кой ще толкова, нели, падна надоле, и после, когато биткоин литне, Кардано пая надоле, може да го сменеш. Можеш и да не го играеш. Може да ти копа, да го затвориш, не ти трябва машина. Петили души ми звоните и ми прашувате, брат, да направим ли машина за етириум. Тика бевте пред 6 години. Тика бевте пред 6 години. Не знаете шо е името уложено по 10 или 20 или $, не знаете шо е Ethereum 2.0, Ethereum шо е, не знаете. Не знаете дека шо е Proof of Work и Proof of Stake. Не знаете машината дека е Proof of Work и дека е последна година ще ќе копа Ethereum. Наредната година одеш у Proof of Stake, значи заключваш 32 Ethereum у специална програма, Cloud тамо нещо изнаймуваш на Amazon, още не сум я нели изтържил некем да го заключим, от ќе биде минимум 17 месеца или така нещо 2-3 години и ги ти копа 18%. Коя банка ви дава 18%? Коя банка? Кой от Wall Street ви дава 18% на коин? И тай коин ке расне, ти ако го заключиш, всека година ке расне. Ке биде до края на декември един Ethereum 10 000, наредна година ке биде 20, по-наредна 30, може и много по-рано ке биде и 50. Значи ти сега ако го лоеш дори 40 000, един Ethereum да стиснеш газ да го уложиш на место да трошиш за глупости, ти имаш 30-40 $, за 3-4 години. Знам дека не ли вие сагате со спортска да станете милионери одма. Ама то не може, другари. Не може. Кой един другар не ще е станал милионер от спортска? Един другар не ще е станал милионер от покер, от барбут, от тия тръки со кучиня или со кони ще играят. Един другар не станал мултимилионер от Wall Street. Ние ден тук в Америка не съм видел да направя толкова много пари, експерти на всяка тема, от Wall Street. И да ми каже, брат, купи го това за толкова кратко време. Ние ден. Ти можеш да станеш
милионер на Уолл Стрит, ако вложиш 10 000 пред 10 години или 100 000 пред 5 години. Ама най да ги тия 10 000 и 100 000 да ги заробиш, да ти стоят толкова време заробени. У крипто можеш отма да ги извадиш. Там не можеш. Затова ще го манипулират. Трябва да разберете, тази технология няма никой да биде унищена. Затова я читам 25 години теория на заговор. Тази теория на заговор ме донесе мен в Америка. Че тия сите информации, вие ще ги знаете какво дойдете в Америка, вие се ето кочени, сунувате за виза, сунувате за документи, а я по тази теория на заговор ще читам друг вид на информация и аз съм в Америка. Зием и работам, дори без стигнал и до най-големата плата, ще се вика просек да я взима някой македонец. Шоп от кочени, клоша, ще се вика от едва и другари са ми давали пари на кафе на заем. Я не срамотува. Не се срамувам за това, че не съм работил не съм се изпонижил да работам за клошари, какво вие от политическите партии, вие шо ръмбате и по цял ден и по цял ноки. Чекал съм от майка ми и татко ми, ама съм начекал. Те вировали с мене, дадели си ми пари да дойдам до Америка и аз съм събрал пари и съм работил на брод, за да дойдам до Америка. Станах милионер. Денеска станах милионер. Затова и го правям видеото. Не да ги научите нещо, джабе, неколко души само държат. И това 90% от нив ми пишат, леле брат да продавам, и они, нели това комарджийското нив и тай страф. И на сите и кажувам, гарантирам, луги, чуй ги тия кои нещо съм ви ги кажал. Нито един приятел или другар ми се няма явно да рече, брата, ко да уложим, ко да ставам. Брат, ке умрем сите утре. Па ако умрете, ще одете на работа, седете, братче, дома и чекайте да умрете. Не ли сите от тази дупка ке одете? Защо се мачите, брат, да купите кола или облика, или телефони, или да живеете живот? Седи дома и чекай да умреш и да те фърлят от дупката. Не одете да работите, защо си губите времето да работите? После добавчета там яди лепи сол и пътлиджани. Прости му бете се тия, брат. От 10 града сборили за мене, пред 4 години ми плука. Смеем се, побракал се, ретардиран, всеки изгуби. Какво почина да намалва от годините и да сваги човек крипто? Па плукат и се смеят. Ки изгуби се, ако падне, ко литне нагоре отмат звонат, брат, че първо трябва да имате култура. Ние сме девецавата разлика. Значи вас кога е събайле, кай нас е вече, ние виж си лигнуваме. Че упорно звонете. Срекя, нели изключи ми нели звуко, поради камерите ще са включени на куките. Значи, култура нямате, да пишеш, брат, спиш ли, какво си, кое време, дай совет. Отмат звонете. 30 души ми звонете, 30 души ще ми звонете нон-стоп. За жал, не знам дали ки може да го видите видеото. Сигурно ки ви го пренесе. Него сте виши блокирани. Не знам, щета ще сте блокирани да няма да може да го видите видеото. Други ще ми се близки другари да ми звонят, да ме пращат за совет, не е проблем. Али брат, трябва да научите първо временска зона, временска разлика. Кога е, шо е, кой спие, кой не спие. Най-добрите другари не е проблем да ви звонят, ама луги, шо никой ще не съм видел, не ви знам, со лажен профил, немате слика на профилу, звониш му 5 сата събаля, да ме пращаш, брат, шо мислиш за Litecoin. Сварвам, да е Ethereum, да е Cardano и Bitcoin, да стане му 5 сата, да речем, брат, супер, колко пари имаш, направям ти, нали, колко да купиш. А ти ми звониш от 5 сата, ми звони да ме пращаш за Dogecoin, за Shiba Coin, за Ripple. Вие, луи, на кое дрога сте, бе, човече? У 5 събая ли ми звоните? У 5 събая ли ми звоните, брат, ме будете? Това е луда работа. Па и дори мобилният да го найделя, знаме си от тай другар, от Джерси, от Нью-Йорк му дадел, ти да го изключиш на месенджера звуко, то толкова се злобни, ще ти го найдат и ти, брат, не е бит на кой на телефона да те прашам. Кой фактор си ти, брат, да ме прашаш? Пиши. На сите знаят тебе, може да потвърдят, когато ги опостирам видеото, колко луги профитира и на секой съм отговорил, на секой. Ама такви коки ми пишувате, брат, Dogecoin, Shiba Coin, Ripple, и упорно ви кажувам дека не съм заинтересиран за тия, и ако не ли кьодат нагоре може да се направи профит, 9000 коини има, не ги дирам я тия проекти, Ripple е на банките, защо ви го купувал нещо, що е на банките, що знам, що е клошерска технология. И упорно човече, само се смеете, само иритирате, да ме сте интересни. Живото лита, другачине. Това ви последна шанса да си извадят от тия гом на съда и дъпаме. Последна шанса ви е крипто. Не може това, трябва да научите, вие не знаете една работа. От банката, когато ги префърляш парите на берзата, и они се банка, само се вика криптобанка. Значи тия долари ви стоят тамо. Вие нищо не сте заглавили. Дори банката у Македония и било деко свето да ги затворе, да ви затворят дебитната картичка,
Ти, буйро, можеш у коя сакаш светска държава да идеш да се преселиш, да се логираш, там да си извадиш дебитна картичка и там от 7 до 10 бизнес дена негде и по-бързо да ти ги трансферират парите и ги користиш. Не ти трябва банка, више, банката трябва само да ги купиш. Значи не може да разберете дека вие кога ги ставите парите тамо и трейдувате со биткоин, тия пари кога продаете биткоин ви стоят от тази банка. Ако ки ми рече брата ме направи пари, ама нема ми ги парите на банката. Че пази, вие сте токави морони, мора да кажем, идиоти, шо ти улагаш по 10-20 хиляди долари, а не си седнал да изтражиш, да видиш шо е крипто, какво функционира. Си много от апликациите, чекай да купам. Абе брат, имам 1000-2000, такви има, брат, имам 10 хиляди долари, да даде ми майка ми, баба ми назаем. Ама не знам, те да купам, ако ги изгубам, простил съм се от тия. Кой идиот сте ви, бе, човеч? Той е пари, бе. Какво може да фърляте пари? Или лажете си го егото, демек те, яке купам крипто 1000 долари, 10 хиляди долари, ако ги изгубам, не ми трябва тия пари. Па вие ако ги изгубите тия пари, вие ки умрете от психа, бе. От стрес за тия пари. Цял живот ки кукате на тия пари и ки плачете. Затова ще са зависти на материалното. Я не съм зависти на материалното. 10 хиляди души дневно ми пишат, брат, плати 50-100 долари. Шо работа да ги завършат тия 50-100 долари? Данък трябва да платам я 15% на тия и плюс трябва да платам на 100 долари, трябва да платам 20 долари транзакция Western Union и MoneyGram, на кой съм блокиран. Звоните му 4 сата, брат, комарджии ке напират, дай 50-100 долари. Баго, тия комарджиите баш за вашите пари, видя, ке ви ке напират. Ако я не ви ги пратам, толкова ке напира. Колко сте креативни от глупостите, човек, че ви ги слушам. Наместо да речеш, брата, бе, тия 500 долари ще да купам за една година ки врядат 1000, 2000, 5000 долари. Не ти трябва да се молиш на никой. До кога ки живее тай клошерски живот, живот, брат, чудите се от кой да вземете на заем, на превари. И аз съм вземал на заем. Я най-големите пари ще ги направи в крипто, се пари от заем. Ама съм ги вземал за да ги инвестирам. Не съм ги вземал за дискотеки, не съм ги вземал за жени, не съм ги вземал за дрога, не съм ги вземал да си купам облика. Вземал съм ги за да ги инвестирам. И съм ги върнал тройно повече от парите. И планирам от тия, що съм вземал на заем. Пошо Америка, да не се лажеме. Такава инвестиция да направиш, ти трябват почетни пари на заем. Затова, що ти колко и да вируваш в крипто и си уложил, такви корекции ти не можеш да ги начекаш без да вземеш на заем. Ама я имам изкуство више. Не ми трябва више на заем да вземам. Ама пред 6 години, пред 4 години съм бил до тази степен, що ти го изтражуваш криптото. И да, со заем съм направил страшни пари. Али планирам и съм планирал и съм дадел тройно повече информации. На сите тия, що съм вземал заем, имат направено по 100 200 000 долари. А аз съм вземал по 1000 долари, по 3000 долари на заем. А они имат направено 200 000 долари. Некои направили милиони. Значи, шо е поентата? Освестете се, брат, доста ядете гомна. 10 града сборете за мен и се смеевте, сега сите сборете, ей брат, това е направи пари, ей него послушаме, каете се. Няма шо да се каете. Още имате време. Прашай, пиши, ако имам време и ки ви се явам. Секой шо ми се явил и шо ме е прашал, на секой съм отговорил шо да купи. Никой не ми е пишал дека до сега е от загуба. Никой. За тия коини я шо съм ги кажал. Значи 24 сата съм достъпен да пишете, кога можем ке отговорам. Престанете да ми звоните. И я имам живот и обвръзки. Не седам на телефона да ти ми звониш, леле брат, имаше такви на почетък, кога ми звони, леле брат, сега да купам за 1000 долари, за 500 долари, после будете, стануваш, правиш му математика, шо да купе, замисли, не го знаеш, не го знаеш, правиш му математика, после на неделата пишу, абе брат, кой не бея, трябваше да купам, че губите ми го времето. Кажете ми, вие един роднина, приятел, другар па и родител, ви има стането или ви си има явено от било коя държава, да ви изгубе време, да му изгубите времето или он да си го изгуби времето, за да ви даде, да ви помогне да ви се яви. Имате милион роднини и приятели, тия не ви имат ни пишено, брат. Лайк ви не имат ставено на Фейсбук, како я шо ви имам върнано на сите. На сите ви имам върнано и ви имам посветено от моето внимание. И шо правите? Не уложиш, крив ти е Райко и Петко, па седнеш на масата, гущо да се побракава Америка. Да, побрка си. 1 милион долари. Ненормален. Да, нормалните вие сеете со парите от мама и от тато. Ние ненормалните Америка седеме со милионите. Глупите, простите, седеме со милионите. И утре ки ми кука, брат, дай пари на заем. Другари, я нямам пари. Моите са биткоин. То не постоя, нели? Така да, чай ми трябваше пари на заем. Кажа ви, гасам се,
Тоа е тоа, милионот го достигнав виш. И тоа е почеток.